Арманда Димитрова, магистър по политология в Софийския университет. Защото смятам, че гласуването на първо място е отговорност и на второ място в качеството ми на млад човек, защото мисля, че от най-голяма важност е младите хора да се интересуват от политиката, тъй като тя и без това се интересува от тях. Искам младите хора да бъдат активни, аз съм млад човек и искам да живеем в добро общество. Смятам, че с моя избор мога да допринеса за тази кауза. Системата е това, което ги отблъсква, а системата може да бъде променена. Тоест, политическите лица са в основата на тяхното недоволство, но системата е тази, която ги отблъсква и ако сами не предприемат действия да променят тази система, тя ще остане същата. Затова е толкова важно да гласуват и да бъдат активно гражданско общество. Мисля, че всички политики, които идват от там и са свързани с развитието на младия човек, са изключително ползотворни за тях. Усещаме го всеки ден, особено студентите, тъй като те могат да се възползват от Еразъм програми. Всеки мой втори приятел е бил по Еразъм програма. Това, което може да се направи, да се работи върху повече синхронизиране на програмите на национално равнище и тези на приемащите университети. И може би в страните от Западна Европа, спрямо източна, да се приравнят стандартите, когато става дума за изпращащ и посрещащ университет, защото някои от студентите изпитват финансови затруднения, когато, например, са в Западна Европа по Еразъм програма. Политическата система би трябвало да се сменят лица. Това е основен демократичен принцип. Лицата в политическата система да бъдат различни на определен период от време. Тоест, моят отговор е, че политическата система в България не трябва да се променя по конституция, по начин на избиране, т.е. изборни правила, трябва да се сменят хора.